Какво става, хора? Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Радостина и в днешното видео ще разгледаме топ 5 най-луди рекорда, които някой някога е правил и дори няма да искате да повярвате, че са истински. Номер 5. Най-дълги ногти на една ръка. Най-вероятно на всички са се карали, когато не си режем ногтите. Ами в момента вижте моите. Годзила. Следващия път, когато ви се скарат за нещо подобно, просто покажете ето тази снимка. Да, правилно виждате. Това е човекът с най-дългите ногти. Той е Шридхар Чилао. Съжалявам, ако не го чета правилно. Шридхар е роден в Индия през далечната 1937 година, като когато е на 14 години спира да си реже ногтите на лявата ръка. Абе защо пак не? Луда работа. И така 66 години не ги е рязал. Повтарям, 66 години, хора. 2014 година Гинес измерва 5 нокътя и общата им дължина била невероятните 909 см. Почти 9 метра, хора. Най-дългият бил този на палеца с дължина 197 см. За съжаление обаче през 2018 Шридхар решил да се раздели с ногтите си. Номер 4. Най-възрастен мъж ходил на крилото на самолет. Хари Хесман е ветеран от Великобритания. През 2026 на 98 години той е направил един уникален Гинес рекорд. Той се качил върху крилото на специално подготвен самолет, който след това излетял. По време на полета Хари бил закрепен за крилото с специална система за безопасност, така че спокойно, всичко е под контрол. Той летял 305 метра над земята. Това е просто вау. Но всъщност той не го направил само заради рекорда на Гинес, а заради благотворителност, свързана с борбата с рака. Затова евала на Хари. Номер 3. Най-много килограми вдигнати с брада. Това звучи малко интересно и смешно, но пак не знам дали ще го прочета правилно. Димитро Хрулски е украински силов атлет, който превръща собствената си брада в инструмент за вдигане на тежести. Много яко. Той е вдигнал 64,4 кг само с брадата си. Но това дори не е най-шокиращият му рекорд. През 2023 издърпал микробус тежащ 2,58 тона само с брадата си. Ева на този пич, но никой да не маха. 2. Рекорд за най-далеч изпъкнали очи. Не, хора, този човек не е излязъл от страшен филм. Това е Уилямс Мартин Санчес Лопес от Уругвай. Той човек може да изпъкне своите очи до невероятните 19 метра напред. Това не е нормално, но е брутално. Той открива странната си способност още когато е дете, а през 2024 година официално поставя световен рекорд на Гинес. Номер 1. Най-дълго стоене с глава покрита с пчели. Ако има хора, които имат фобия от уси, по-добре да не го гледат. Да, това е човекът, който е стоял 4 часа и 10 минути и 5 секунди с главата си напълно покрита с пчели, както виждате от снимките. Той е Натур МС от Индия отново. Ах, тези индийци големи откачалки са били, извинявайте, базик, но това не е най-шокиращото. Най-шокиращото е, че той прави това, за да привлече внимание към значението на медоносните пчели. Брутално, нали? Хаштаг бонус. Най-бързи 100 метра назад. Това е човек, който тича по-бързо назад, отколкото аз мога напред. Шигичка, разбира се. Сорен Дженсен изминава 100 метра назад за 13 секунди. И най-страшното е, че трябва да тича с максимална скорост, докато гледа назад. Това е страшно. Ако това видео ви е харесало, може да се абонирате за моя канал, да лайкнете, да харесате, да споделите всичко там, какво правите. Кажете ми кой рекорд най-ви хареса на вас и ви беше най-странен. В следващия път, а за сега, бай-бай!